Здравейте! Благодаря ви, че гледате това видео. Благодаря за вашите положителни коментари, които ставите под видеята. Благодаря на всички тези, които се свързват с мен за своите лични таро четения. Информация за това има в описанието на канала. Благодаря за вашето търпение и за доверието ви в мен. Сега аз много се чудех каква тема да направя. Колебаех се между мисли, чувства и действия. Обаче пък реших да направя една друга тема, която да е дали вие ще имате връзка с вашия намислен човек. Да, ще направя и за мислите, чувствата и действията. Даже аз сега тук ще ги включа тия неща, но по-конкретно ме интересува това да разгледам. Дали Таро смята, че вие ще имате връзка с този човек и каква ще бъде тая връзка. Реално това искам тук да разгледам. Колективна енергия, знаете, няма как да отговаря на 100% за всеки един, който гледа. Въпреки това може да има нещо интересно, което да чуете. Подходящо видео, когато и да се отвори, както за мъже, така и за жени. Говоря в мъжки род, понеже повече дами гледат видеята. Така че, благодаря за разбирането. Сега, настройте се върху вашия намислен човек и да попитаме Таро днес, за носа разговорливи. Какво смятат изобщо по този въпрос? Хайде сега малко да ги разбъркам. Да видим. Най-основният въпрос е, ще имате ли връзка вие с този намислен човек? Така, слагам карта. Ще измисля някакъв начин да може да се вижда и как редя картите. За сега така малко ще бъдат видеята по този начин. Сега първата позиция, да видим въобще ще имате ли връзка с този човек, защото нас това ни интересува. Дали ще имате връзка с него. Съответно, ако имате връзка с него, какво мисли Таро? Каква ще бъде тая връзка? Каква ще бъде тая връзка? Значи, ще имате ли връзка? Каква ще бъде тя? И сега тук отстрани ще разгледам какви са неговите чувства към вас. Каква е нагласата му към вас? Значи чувствата, това, което изпитва едно, но какво е отношението му към вас? Нагласа, отношение. Какво мисли? То даже знаете ли какво мисли и нагласата му към вас? Да, това са си отделни. Нека така да стане. И да видим действия от него, какви може да очаквате. Значи това са страничните неща, които разглеждаме. Най-основно е, ще имате ли и каква ще е тази връзка. Ако има нужда, ще си допълвам. Първо, искам да разгледам, преди да отговоря на съществения въпрос, първо да видим какви чувства изпитва човека към момента, когато правя това таро четене за вас. Голям потенциал тук по аso на чашите. Сега при някой може и наистина човека да си изпитва любов, да е влюбен във вас. Изобщо едни пеперутки в стомаха, дето се вика, даже има си влечение към вас. Честно казано, има и потенциал, ако все още не се е разгърнало, нали, като някаква любов, която вие да усещате и така нататък. В този намислен човек има доста потенциал, между другото, да развивате чувства един към друг. Така като гледам по този начин чета с картите. Сега някой друг може и по друг начин да ги прочете, но аз се ръководя и от интуицията доста, между другото. Не само това, което пише в книгите. То е общо. И какво да ви кажа? Ето, аз казах, че има доста силен потенциал, но и вие го привличате доста физически, визуално. Това е такъв типаж тук, момичета. Сега първо към вас се обръщам. Този мъж започва да обича с очите първо. Виждате ли ми? То като всеки човек, нали? Първо, дето се вика, почваш с очите да обичаш. Тук това го има на 100%. Определено привличате го
Категорично. Момчета, тази жена доста темпераментна, ако нали, я познавате, темпераментна, огнена, с характер жена, но въпреки всичко има потенциал. Наистина тая жена може да изпитва и чувства към вас, честно казано, да е влюбена, може да не го е изказала, защото тя е, пак казвам, много така с подчертано лично достоинство и може нали, да е по-трудно да показва чувствата си. Но със сигурност, що му случаш е тук в чувствата, дали момчета, дали момичета тук си гледат, има такива, има такъв потенциал най-малкото. И човека има интерес, чисто и физически така доста го привличате. Окей, добре. Нека тогава да видим каква му е нагласата към вас, общо взето, нагласата. За момента между вас няма абсолютно никакви отношения на 100%. Тук става дума за такива хора. Даже и малка оскъдна комуникация. Рядко. Това тук не са хора, които всеки ден се чуват и си пишат поне на този етап. Нагласата му в момента, честно казано, е такава. Оскъдна комуникация от време на време. Но няма връзка между вас. Почти бих казала... още нагласата каква му е? Това ще се промени ли? Някакви трудности има човека. Сега, дали той мисли, че с вас би изпитал трудности, или вие сте имали вече трудности в отношенията си, или пък той някъде си има трудности в неговия личен живот. Понеже тук се пада, че вие наистина нямате отношения. Даже почти комуникация никаква. Или пък са приключили. Значи при всеки различно ще се отнесе, но тук той е човек, дето се вика, нагласата му е, че може би ще има някакви трудности тук. Той ли си има, с вас ли смята, че ще има, или сте имали. Тук не става много ясно по картите, но общо взето и самият човек може и наскоро да е преживял някакви емоционални тук раздели или нещо в личния живот така да не е се случило както трябва, или да е понесъл там загуби, или като че ми се струва някакси разочарования, може да не са свързани с вас. Като цяло в личния си живот е претърпял страшно много разочарования този човек. Ама като че да иска още един път да даде шанс, да пробва да види с вас, въпреки че нямате отношения. При други хора се казва, че вие сте претърпяли взаимно разочарование едни към други. Нали, при всеки различно ще се прочете, но от този род. Нагласата му е, че може айде все пак да пробва, да се вика. Сега, нека да видим в мислите си какво изпитва човека. Охо, някакви трансформации. Сериозна карта в мислите му излиза. Аз сега ще пояснявам в мислите. Добре. Той човек дълго време може да не е съсетил за вас. Тук има и така вероятност. Изобщо някакви отношения, които па никакви не са били. Съжалявам, че така нали, го казвам, но по картите, които виждам, даже дълго време и да не е се сеща за вас. Вие да сте като, как да кажа, един замразен проект. Нещо от този род си представете. Може би за по-голяма част от хората, но като че в мислите си той отново се завръща към вас. Ами аз казах, че нещо такова долавям тук, като че отново да се завръща към вас, като че да иска да ви се хареса и наново да изпитва интерес. Общо взето, да, определено. Аз казах, той трансформация е претърпял в мислите към вас или никакви, поради липса на отношения, може да си имал някъде другаде някакви, но този човек дълго време не се е сещал и ето тук наново започва да се сеща и то гледа на вас, освен че го привличате визуално, ви смята и все пак за човек с перспектива. Човек с перспектива. Тук гледа на вас като по-стабилен човек. Освен че визуално, пак казвам,
И с перспектива, честичко сега тук напоследък се сеща за вас. Така по тези карти, които виждам, нали? Добре, нека да видим в такъв случай в действията си. Нали, тук казахме нагласата му, чувствата му видяхме, мислите. Хайде да видим сега действия към вас ще има ли. Ами той е нещо тук, този персонаж ще се активизира ли? Добре. Харесва си ви той тук, ама хайде. Дето се вика. Аз казах като един замразен проект, който наново започва да действа. Не знам тук за такива хора. Може би сте имали нещо, да сте приключили, да е изчезнал, сега пак наново да се завръща. Дали има нещо от този род, като че ли за такива хора. Да видим какви са действията. Освен, че действията, просто не мога да повярвам тук какви карти излизат. Вижте, ще действа към отношения. Той е потенциал там в асото, щом тук решава, че пак ще дава шанс, сеща се за вас. Тук той човек в скоро време може и срещи да имате с него, обаче тук се вижда кралица чаши с десятка чаши в действията. Категорично действие към някакви отношения, към емоционална връзка, даже направо към връзка, честно казано. Тук такива действия виждам. Виждате ли какво нещо е? Интересен обрат на събитията. Добре, в действията тук четем доста, дето се вика за срещи, за връзки, всъщност да отговорим и на въпроса, ще имате ли връзка с този човек. По магиосника абсолютно би могло да имате връзка, но това е човек, от който вие може всичко да очаквате. При него няма лимити. Може да си служи с всякакви инструменти, доста умен, разумен, може да е светъл мъж, синеок също, да се облича много добре, но тук е много силно подчертано това, че човека е доста с интелект има. Тук не става дума за глупав човек в никакъв случай, служи с всякакви средства, само и само да постига това, което желая. Сега, тъмната страна на магиосника няма да я разкривам. Ако има хора, на които им е интересно да разглеждаме Таро, значенията на светлата и тъмната страна на всяка една карта или на големите, на малките. Пишете в коментари, освен и теми, които да оставяте, които искате да разгледам за вас. Ако някой му е интересно, може да отделям така по едни 5-10 минутки на карта, да си направим като някаква рубрика нещо, да говорим за всяка карта, който как, може да има и други хора, които старо се занимават. Може да откриваме заедно нови и нови значения. Опита на всеки е ценен. Така че, ако има някой такъв интерес, може също да пише. Добре, отклоних се малко, няма да разкривам сега тъмната страна на магиосника, говорим за светлата му страна. Просто да си имате едно на ум, че човека така ще движи нещата, така че на него да му е как да кажа, на него да му е окей. Но определено тук виждам потенциал за връзка, която, между другото, не се знае точно на къде ще тръгне. Потенциалите са доста, защото тук има 4 елемента. Но потенциала си е голям. Да видим все пак ще имате ли връзка. Аз по тая карта казвам, че вие ще имате връзка с този човек, но трябва да внимавате нещо да не ви разочарова. Аз казах да имате едно ново. Да видим, ще имате ли връзка. Тук има хора, които това е техен бивш партньор. И все още му нямате доверие и сте на нож и вие не знаете искате ли да имате връзка с този човек, тъй като ви е наранил, честно казано. Тук има и такива хора. Иначе този човек, ако знаете, че има някакъв бивш партньор, пък той и някаква друга връзка, честно казано, оттам могат да дойдат също проблеми, за да имате вие отношения, говорим за по-официални.
Но като цяло може да имате връзка, внимавайте, защото тук се казва така, ако ви разочарова, вие веднага ще го отрежете. На момента. Ако усетите, че нещо не е както трябва, защото вие доста сте досетливи и ако нещо вас тук ви нарани, не ви хареса, вие ще преключите тези отношения. Но като цяло аз виждам тук, че да, бихте могли да имате връзка. С още карти искам да изтегля. Да, даже 2 карти тръгнаха. Някой от някъде ще пътува, може би хора на разстояние. Но като цяло виждам тук има потенциал за отношения. Но пак казах, зависи на къде ще, как ще тръгнат нещата. Много зависи от този човек, от вас. Но аз тук потенциала го виждам. Добре. Нека да видим все пак и каква връзка, защото зададах и този въпрос. Добре, тук потенциал е да се гради нещо, има потенциал да се гради нещо и по-стабилно, но ще отнеме време. Значи те нещата няма да станат така от днеска за утре. Виждаме се и започваме. По-скоро човека ще наблюдава, да, ще има едни срещи, пътувания тук, но като че ли тези отношения ще им трябва време да видим още каква връзка. Да, тук има някой, който е наранен, някой тук на бивши се гледа. Доста силна такава енергия. А тук има хора, които са били разочаровани от този човек, пак казвам. Сега Таро казва, че ще минат някакви сезони тези отношения да се развиват. Кармични са тези отношения. Много от вас не вярват, че могат въобще да се получат тук отношения. Виждам го това. Доста силно е подчертано. Като цяло тук в близко бъдеще не става много ясно на къде ще бъдат тези отношения, понеже човекът и той е много колеблив и вие също. Така че общо взето да сложа още една карта, да видя все пак. Добре, ще преминете през следващите, ако вие започнете връзка с този човек, следващите 6-7 месеца, пак казах тук сезон 2, нещо ще минат в тук едни колебания от ваша, от негова страна, непостоянни, нестабилни енергии, тук виждам, да не проточвам видеото, а може би да се почувствате в един момент така, като обезверени, че едва ли не може да не се получат нещата. Има го и това като вариант, но честно казано, аз виждам тук, че има потенциал да се създаде един и по-стабилен съюз между вас. Има такъв потенциал, но картите казват, че доста колебливи енергии има тук. Ето, аз казвам, че има тук стабилен потенциал. Доста стабилен потенциал. Ето и 10 пентакли, 2 чаши. Но може би трябва да преминете през някакви тук малко трудности, колебания, просто като че да са заложени едни такива моменти. Ако вие започнете отношения, тук ако ви потърси, ако имате желание да се виждате и така нататък, ще има такива моменти. Няма как всичко да е идеално, все пак. Но тук има потенциал да имате наистина нещо по-сериозно с този човек. Сега от вас и от него зависи нещата, вие как ще си ги движите. На дъното е паш пентакли, може и новини да очаквате скоро от него, по вечерно време, също какво друго и среща, може би скоро с този човек. Само да видя и тук на другите карти, да не проточвам видеото. Бихте ли могли да имате връзка вие с този човек? Говорим за връзка. Бихте могли да имате, така като гледам картите, да, бихте могли да имате. Пада се сполука. И на дъното на колодата, ако лапса си правя днеска, ето ще покажа изполука и въобще, даже бихте могли да имате доста добра връзка с този човек. Не знам тук за кой се отнася, но имате тук едни тежки моменти. Тежки чак не мога да кажа си, нали, чак толкова тежки, ама сега характерите са различни. Може вие да сте по-емоционални, ако той много се мотае и известно време нищо сериозно не предлага, може това вас да ви натъжи, нали, да ви нарани. Има всякакъв тип хора, но в
в крайна сметка пък аз виждам потенциал, така че оставете човека да действа. Може би скоро новини ще получите от него, среща да имате с него, така че не знам за кой се отнася, дано картите да са ви помогнали. Малко видеото дългичко стана. Ами това е, което виждам аз по тези карти. Оставете нещата така. Благодаря ви още веднъж, че гледахте моето видео. Поставяйте идеи за теми, които ще разгледам с удоволствие за вас. А сега ви желая всичко най-най-добро.